И здравейте, като ми гледате, аз съм Ахмед. И ми пишете в този път в коментарите, защото в миналите ми клипове не излезе и един коментар. Разбирате ли ме? Така, ще разкажа един вид в този клип. Чакай да го започна. Сети се, Ахи. Сетих се. Или не се сетих. Значи, едни англичани отиват в България. Жената казва на колегата си, а пък той е видял автобуса и тя му казва: колега, грижи се за тези англичани. Внимавай да не се разпръснат, като овце са. И той каза: добре. И той ги помисли за истински овце и сложи камбанки малки на врата. И после ги остави да се разхождат. Жената, когато дойде, казва: колега, ела да ги събереш. И той като овчар се облекал и отишъл при тях. Ги е събрал като овце. Ама с една кръчка ги пъди. И те като се събирахме, а пък те като се събират в колата. Хайде, чао. Не знам още какво да правя. Хайде, чао.